В този клип ще разгледаме конкретно на един уебсайт кои са елементи, които подобряват конверсията. В случая вземем сайта на Max Progress и ще покажем елементи, които подобряват конверсията. Изписването на телефонния номер за връзка и имейл още в самото начало или в първата една секунда на вебсайта подобрява конверсията. Много често потребителя иска максимално бързо да се обърне към специалист, който да му отговори относно предлаганата услуга или продукт, и наличието на телефон увеличава конверсията. Също така, езиците на вебсайта, ако сайтът има повече от един езика, преведени на няколко езика, това също подобрява конверсията, тъй като чуждоезиковите посетители и потребители на вебсайта могат да прочитат съдържанието на вебсайта на съответния език, който е по-достъпен за тях. Когато правим подобрения по банери, качваме нови банери на вебсайта, трябва да следим конверсията. Понякога качването на ново съдържание може да намали нейната конверсия, да намали конверсията на сайта, но това трябва да сме внимателни какво точно съдържание качваме. Качването на видеоклип подобрява доста конверсията на сайта, тъй като потребителите предпочитат да гледат видеосъдържание, доста по-лесно се възприема от крайните потребители и клиенти информацията, предоставена чрез видео. Когато публикувате видеоклип на вебсайта си, това със сигурност увеличава конверсията, ако то е качествено направено. Други елементи, които подобряват конверсията, е директно обращение на потребители да се свържи с вас. Също така бутони за поръчка или за безплатна консултация. И ето във футъра виждате също елементи, които подобряват конверсията, директно публикувани телефоните за връзка.